подкрепата на Фицпо, протеинови барове от ново поколение. Дългоочакваният сезон 3 на единственото предаване за фитнес и силови спортове у нас е тук. В епизод 1 най-успешният български културист за всички времена Добри Делев ще ни покаже защо той е първият български претендент, изкачил се до участие на най-високия подиум в световния бодибилдинг – Мистер Олимпия. И накрая, но не за десерт, шеф Боян Павлов ще ни покаже как да сготвим гурме здравословно телешко ропа виеха с уникален сос и много малко калории. Това са супер сериите на Боди Конструктор. Започва най-зверски епизод на супер сериите. Епизода с Добри Делев. Добри, много се радвам, че прие поканата да бъдеш наш специален гост и да покажеш твоята тренировка. Как ти тренираш? Благодаря и аз за поканата. Преди да започнем, за да не прекъсваме твоята професионална тренировка, ще задам няколко въпроса само. Първо от тях е, какво те накара да станеш про? И аз като всеки любител в началото почнах да тренирам така за общо изграждане на физиката и постепенно малко по малко целите се покачваха всяка стъпка по стъпка и постепенно стигнах до това положение, което нямаше повече какво да постигам в аматьорския културизъм и направих стъпката да стана професионалист. Като в началото никога не съм си представил, че стигна до тук и така, просто малко по малко. Въпрос на цели и амбиции. Да, точно така. Когато постигнеш едната цел, следва друга, втора, трета и така. Ти като всички си започнал като аматьор, сега си професионалист. Каква е разликата между това да бъдеш професионалист и аматьор? Къде е разликата? Доста точно в самата дума про означава, че трябва да се ударя на 100% в това, което правиш. Понеже самата конкуренция е доста по-голяма, не е като в аматьорския културизъм, там може да станеш първи доста по-лесно. В професионалния културизъм там всички се готвят на 100% и не можеш, ако ти не си готов на 100%, да очакваш такива резултати и победи, както в аматьорския. Така че тук вече нещата са всичко на 100%. Всичко, тренировка и храна, всичко. Втори въпрос, който имам към теб е, бил си тук, бил си и на Запад, кажи ни, различават ли се нивата на разбирания, на знания, на тренировка тук в България и тези в Америка? Самите нива не мисля, че се различават по нещо. Доста така хората по залите има и хора, които разбират, има и такива, които ходят така за общото здраве. Просто в чужбина повече хора тренират, не е както тук. Там възрастовата граница е различна. Повечето хора, които са по залите, които се наблюдават, са повече възрастни хора, тук е малко по-обратно. Тук повече тинейджери се виждат по залите. Явно хората повече там се грижат за здравето след определена възраст. Това е, което се наблюдава там. Иначе като знание не мисля, че са нещо повече от нас. Просто определени хора, единици, които са решили да бъдат най-добрите в тази област, имат специалисти, които са най-добрите. А иначе като цяло самите хора не. Преди да започнем нашата тренировка, последният ми въпрос към теб е какво ще тренираш днес и как ще протече твоята тренировка? Днес ще направя ръце, като първо правя бицепса, 3 упражнения, след което правя трицепс. 3 упражнения с четвъртото дъно помпащо само 2 серийки. Първото упражнение за бицепс ще направим прав с правя лоз с гъване. 6 серийки, като 2 загряващи. Като второ упражнение ще правим разнопосочно сгъване на пейка с дъмбели. И трето ското или машина или пейка с щанга. Това ще е за бицепса, повече с базови упражнения, даже дори всички. Трицепса ще правим разгъване с крепец, 4 серии, френско или то не по-точно френско, а скъл крашер. Скъл крашер е когато се пуска до челото, а френското е когато се пуска по-назад щангата. Ние ще правим скъл крашер. След което ще правим разгъване с 2 ръце зад глава с дъмбел и пак като последно до напомпащо ще направим просто горен скрепец с 2 серийки. Това ще бъде днешната тренировка. Останете с нас до края, за да видите една реална професионална тренировка.
тъй като тренировката, която виждаме, е абсолютно реална, реални тежести, почивки, серии, абсолютно всичко, не може да ни направи впечатление, че ползваш доста малки тежести. Защо така? Ами, тежестта се определя от това дали имаш сила да я дигаш или не. Мисля, в основен период тренирам доста по-големи тежести. Просто в момента, понеже правя кардио сутрин, вечер, диетата е доста по-скъдна като храна, въглехидрати, протеин, белтък, всичко е изчислено и вече естествено нивото на енергия е доста по-ниско и почивките като са малко по-късички няма начин да се намалят тежести. Но по принцип винаги боря с максимална тежест, почти за всички упражнения. Просто понеже нивото на енергия е доста по-малко и това е което дигам на този етап. Също се опитвам да пазя и правилното изпълнение, не да се клатушкаме, да дигам някаква определена тежест. Това е глупост. Съгласен съм. Втори ми въпрос към теб е: кога според теб е най-добрият вариант, момент за правене на кардиото? Мисъл за горене на мазнини ли? Точно така. Най-добрият вариант е сутрин на гладно, но естествено повечето хора не са свободни по цял ден. Затова следващия удобен вариант е след тренировка веднага, понеже по време на самата тренировка човек изгаря въглехидратите и другите калории, които са били в кръвта и вече след самата тренировка евентуално се предполага, че почне да гори веднага и мазнина. Това са двата варианта, като е зависимо от целите може да се правят и двата, нали? Но както казах, за повечето нормални хора, които ходят сутрин на работа, сутрешна тренировка е трудно приложима, сутрешното кардио, затова е по-добре след тренировка. Какви съвети би дал на нашите зрители, непрофесионалистите, относно храненето, така че да изглеждат колко се може по-близко до твоята визия? До моята визия почти никой не иска да изглежда така, но съвети за храненето какво бих дал? Трябва нормалните хора да създадат някакъв навик на хранене, който все още го няма тук. Най-малкото, което трябва да почне да направят е да се хранят повече пъти. Това е най-елементарното, което трябва да се стане, понеже повечето хора се хранят 2 или 3 пъти, чакат да огъдният прекалено много и след като вече е гладен, яде всичко по много. Това е основната грешка и естествено количеството. Както казах, когато е гладен, яде по много. Трябва просто самия калориен прием да се раздели на равни части през деня, като такова схващане има, че нощно време трябва да се яде въглехидрати, което за мен е глупост, няма значение кога го ядеш. Значи аз примерно си лягам към 3-4 часа, малко ме объркан режима и последното ми хранене доста често се е с въглехидрати. Каквото се следва просто. Просто е важно през целия ден колко е като сума самия калориен прием, колко са въглехидрати, колко е белтък, колко е всяко едно нещо, а не самото време, по което се яде. Също, нали, много неща са важни. Важен е самия вид на месото за специален и специфичен изглед на самия мускул, телешкото, самите мускули изглеждат по определен начин, от пилешкото от рибата по съвсем друг, но това вече, нали, за нормалните трениращи не мисля, че е нещо важно.
Какви добавки използваш ти първо и след това ще попитам какви добавки препоръчваш да използват нашите по-обикновено трениращи зрители? Да. Ами, с риск да разочаровам зрителите, ще кажа, че откритите добавки, единственото, което приемам е протеин изолат, който пия и той не е след тренировка или при тренировка такива протеинови шейкове. Аз го правя на место храна, ако примерно имам 2 хранения с телешко или 3 хранения с телешко, за да не ми се подува корема, по средата правя едно с протеин, примерно. Но то си е като храна, в смисъл 3 часа след него аз не ям нищо, не е като протеинов шейк. Това е единствената добавка от тези хранители, които приемам, и много витамини. Витамини, омега-3, Q10, всяко едно нещо, което те ги вземам по-отделно. Не знам те вече спадат ли към хранителните добавки, но да, те също спадат, но такива протеини, други креатин, глутамин, БЦА, такива неща в момента не консумирам въобще. А какво би препоръчал на един средно напреднал трениращ да използва и кога? Да, точно това бих казал, че аз по принцип си добавям всяко нещо от храната. Затова би го препоръчал на нормално трениращ човек, който не може да се осигури храната, която аз консумирам, и като качество, нали, и като количество. Затова могат, както казах, вместо храна, винаги да заместят едно хранене с протеин. БЦА-то преди след тренировка може да се консумира, глутамин преди след тренировка, като нали, след тренировка е най-важен. И това са в общи линии. Като повечето хора, така, специално за мен ми задават въпроса, много съм уморен от работа, какво мога да направя. В такива случаи могат да консумират и креатин, нали, в определено количество, което така, мисля, че от добавките ще е единственото нещо, което ще отрази така, някакъв видим резултат. Благодаря ти за това твое участие. Вярвам, че беше изключително полезен за нашите зрители, за нас със сигурност. Какво би пожелал на хората, които ни гледат? Ами да се интересуват повече, да гледат вашите предавания по-редовно и да се интересуват кое, как и защо става, не да вярват на слухове този и онзи какво е казал, защото в повечето случаи това са неверни неща. Също плюс мога да кажа специално за себе си, това, че съм от малък град, е, че не съм ги слушал точно тези неща и не е имал специалисти около мене, които да ми дават грешни съвети. Така че нещата са доста по-елементарни, просто да се интересуват наистина и да се замислят защо това и това се случва. Това е.